гледате специализираното предаване на Bloomberg TV България «Чиста енергия». В него всяка сряда от 21 часа следим и коментираме теми, свързани с бъдещето на енергетиката и иновациите в сектора. Днес отправяме поглед към ролята на декарбонизацията и чистата енергия в постигането на устойчиво развитие, както и възможностите пред българския бизнес по пътя към декарбонизацията. Гостувани Симеон Козарев, менеджер Innovation Hub в умната фабрика на Schneider Electric в Пловдив. Но първо, нека видим някои от водещите новини от света на енергетиката. Украинското правителство продължава да работи за покупката на два руски ядрени реактора от България в подготовка за зимата, заяви украинският министър на енергетиката Герман Голшченко в интервю за Политико, предаде ТАСС. Той прогнозира, че предстои най-тежката за страната му зима. По думите му, правителството настоява за разширяването на АЕЦ Хмелнички в западната част на страната с въпросните реактори. Върховната рада трябва да приеме законопроект, който да регулира покупката на реакторите, но тази инициатива няма достатъчно подкрепа в парламента, посочи министърът. Според Политико, сред депутатите има съмнение, че съществуват корупционни рискове, както и предположения, че е по-добре да бъдат потърсени други източници на енергия. Данъците върху печалбите на петролните и газовите компании в Великобритания се повишиха от 40 до около 78% през последните 3 години, което накара някои играчи в сектора да се изтеглят от страната, пише Евронюс. Газовата компания Serica Energy, която добива синьо гориво в Северно море, заяви, че обмисля да напусне страната и да се насочи към скандинавските страни като Норвегия поради по-тежката данъчна действителност в Обединеното кралство. Ако планът се осъществи, това може да бъде сериозен удар върху британския енергиен сектор, който вече отчита теч на редица енергийни компании, работещи в сферата на офшорните проекти, след рязкото покачване на данъците. В момента Serica Energy осигурява между 41 000 и 46 000 барела петрол на ден, както и около 5% от доставките на газ за Обединеното кралство. Привлекателността на Великобритания като дестинация за добив на петрол и газ напоследък намалява, след като данъците върху печалбите в петролния и газовия сектор се повишиха до около 78%. Сега, след като финансовият министър Рейчел Ривс намекна, че в предстоящия бюджет може да бъдат включени допълнителни данъчни увеличения, компаниите започнаха да разглеждат възможността да напуснат страната. Бразилската компания IMB обяви, че възобновява проучванията за уран в страната след 40-годишно прекъсване. За тази цел IMB започва програма за проучване и добив на уран в партньорство с компании от минния сектор, които са набелязани райони, известни със своя голям потенциал за това ценно вещество. IMB отбелязва, че цената на урана се е увеличила над 3 пъти през последните години, което представлява възможност за растеж в сектора под формата на износ на концентриран уран, а също и за предлагане на ядрено гориво на международния пазар. Според проучване от преди 40 години, Бразилия е имала 8-я по големина резерв в света. Страната добива уран от 1982. Цените на втечнения природен газ намаляват след годишните пикове, регистрирани в Азия и в Европа, двата най-големи пазара на суровината. Reuters съобщава за спад на цената на втечнения газ в Азия с около 2%, като това е първо понижение за последните 4 седмици. През седмицата 12 и 18 август цената на газа в Азия достигна годишен пик, но след това тръгна надолу и пазарите се успокоиха въпреки очаквания ръст на потреблението на континента. Китай и Япония са обхванати от горещи вълни и това увеличава търсенето на електроенергия за климатиците. По данни на Kepler, през август вносът на газ в Азия ще достигне малко над 25 милиона тона спрямо 23,3 милиона тона през миналия август, което е свързано основно с горещините. Около половината от доставките са за Китай и Япония, които са двата най-големи вносители на втечнен газ в световен мащаб.
Потребителите се подготвят за суров климат и често разчитат на газа като основен източник на енергия. Изпълнителният директор на Woodside Energy, Мек О'Нил, коментира темата за газовите пазари в интервю за Bloomberg. Да видим акцент. Акцията на Woodside Energy поскъпна след като листнатият в Сидни производител на петрол и газ обяви нетни приходи за първото полугодие над средната прогноза на анализаторите. Най-големият производител на LNG в Австралия записа 14% спад на печалбата заради спадналите цени на втечнения газ. Виждате спада на акцията на графиката на екрана, над 4%. Ще говорим по темата с Мек О'Нил, изпълнителен и управляващ директор на Woodside. Какво според вас беше най-важното в тримесечието? Завършихме фантастично първо полугодие. Много силни резултати постигнахме в основния бизнес. LNG операциите ни постигнаха 98% надежност. Успяхме много добре да овладеем разходите и за единица продукция те се понижиха под нивото за същия период миналата година. Тези силни резултати осигуряват силни финанси, въпреки средата на по-ниските цени. Много сме доволни как се развива бизнесът. Мнозина анализатори се насочиха към дивидентите ви. Макар че са по-ниски от миналата година, като абсолютно число, като дял са над очакванията. Какви са насоките ви за дивидента в бъдеще, особено като имате предвид инвестиционните си проекти? Политиката ни за дивидента е изплащане на 50% от нетната печалба след облагане с данъци, но реално плащаме между 50 и 80%. За последните около 10 години плащаме в горната част на диапазона, близо до прага от 80%. Знаем, че нашите акционери ценят дивидента ни. Много от тях остават заради високите му нива. Затова работим много по моделирането на инвестиционния си портфел и този на паричните потоци, за да видим дали можем да издържим във времето на този висок дял на дивидента. Увереността ни за това идва от силата на баланса ни. Кредитният ни рейтинг е 3 пъти B+. Имаме 13% съотношение на дълговия към собствения капитал. В добра позиция сме да продължаваме да инвестираме и да връщаме стойността на акционерите. Следва разговора в предаването «Чиста енергия». Schneider Electric публикува резултатите си за устойчивост за второто тримесечие на годината, заедно с финансовите си резултати за полугодието. Наблюдението и оповестяването на тримесечния напредък по програмата за въздействие върху устойчивостта е от ключово значение за постигането на глобалните и местните цели на компанията за периода 2021-2025 година, като допринася за изпълнението на 6-те дългосрочни ангажимента за устойчивост. Миналия месец Schneider Electric оглави списъка на най-устойчивите компании в света за 2024, съставен от списание Time и Statista. Повече за усилията на компанията и за резултатите в областта на устойчивостта в България ще научим от Симеон Козарев, менеджер Innovation Hub на умната фабрика на Schneider Electric в Пловдив. Здравейте! Здравейте, поздравявам ви от умната ни фабрика в Пловдив, от нашия Innovation Hub, бидейки Smart Factory, бидейки на едно страхотно място Innovation Hub. Това е най-удачното място, което да споделим нашия прогрес по новите ни, по тази интересна тема. Преди да поговорим конкретно за прогреса на Schneider Electric, нека кажем в началото каква е ролята на енергийния преход и на чистата енергия в постигането на устойчивото развитие. Изключително интересна, нова и жизнено важна тема, за да може да продължим да съществува нашата, ако щете, цивилизация напред в бъдещето, да бъдем все по... да запазим своя статут, да бъдем все и да запазим и нашата, ще е статут на живот и да опазим нашия дом, нашата планета. Какви са основните стъпки, така, които могат да бъдат предприети, кои са така важните етапи, за които трябва да премине една компания, една институция, едно човечество, ако щете. Едно от основните неща е намаляване на въглеродните емисии. Това е абсолютно известно и
един от основните фактори, фокуси, постоянно нещо, което чуваме в, навсякъде, но е изключително ключово, за да продължим това нещо, нашия импакт, нашето влияние да бъде ключово. Как да заменим нашите енергийните ресурси с такива, които са възобновяеми, слънчеви, вятърни енергии, водна енергия, геотермална енергия, за която ще говорим днес малко по-късно. Интересни много неща, намаляване на въглеродните емисии, енергийна ефективност и икономически ползи, как да използваме нашите ресурси изключително ефективно. Много ключова тема. Достъп до, до енергията на места, където няма такава енергийна бедност, опазване на природните ресурси, докато се запазим, докато потребяваме тази енергия, инвестиции в тези технологии, когато сме ключови, когато сме се фокусираме в, в една тема, съответно ние се развиваме в това нещо, затова тази тема е чето ключова неизменно, високи технологии се развият с нея и глобално за сътрудничество с, така, с най-добрите в бранша, така че заедно, холистично, въобще да се вдигаме нагоре и да растем заедно в тази интересна тема и да се развиваме. Прилагайки всички тези мерки в края на 3-месечието, оценката на Шнайдер за въздействие върху устойчивостта е 6,78, което означава, че компанията е и на път да постигне целта за края на тази година, а именно 7.40 от 10 възможни точки. Какво представлява по-конкретно тази оценка и как се изчислява? В Шнайдер обожаваме абревиатури. Нали, тази оценка всъщност на английски е Schneider Sustainability Impact Score, нали, SSIS. Това е нашия фокус, група от KPI, които сме избрали чрез фокус върху тях да имаме най-голям импакт върху нас и върху въобще глобално ESG политиките като цяло. Как се изчислява това нещо? Нали, това първо се определя ключовите индикатори, KPI-те, поставят се конкретните цели, събират се конкретните данни на 3 месечие, събират се резултата и съответно, когато прогресът е актуален, най-добре е резултатът да бъде прогресивен. В случай, както споделихте много добре, при нас е изключително добре се справим с това, голяма радост за нас. 6,78, което показва сериозния прогрес, който ние целим. Да, 7 е това, което целим тази година. Максимално 10 точки. Това е вътрешна наша оценка, чрез която се стремим да бъдем самокритични и да бъдем в тренд с най-научно базираните KPI, така че да бъдем и пример и за нас, и за нашите партньори, и за нашите клиенти и въобще за обществото, как може да се направи този преход плавно и да запазим и да дадем все повече стойност на, чрез изграждането на нови технологии, чрез поделяне на знание и много други такива неща. Как по-конкретно? Кои са 6-те дългосрочни ангажимента за устойчивост на Schneider Electric? 6-те ребром ги споделям. Стратегическа интеграция на устойчивостта, ключов фактор. Инвестиции в нови технологии, в зелени технологии, фокус върху кръговата икономика, управление на отпадъци, рециклиране, създай продукт, който да не се налага да не създава продукт, който може да се изхвърля въобще, възможно най-дълъг период на живот на продукта, намаляване на въглеродните емисии, нормално да бъде и това там задължително, социално отговорност и ангажираност, работа с общностите, не е само високи технологии, обърни внимание на общностите. Дай знание, дай възможност и технологии достъпни, така че всички общности да имат възможност да имат достъп до енергия. И тя да бъде използвана ефективно. Съответно, глобално сътрудничество с партньорства. Логично, прозрачно отчитане на KPI-те, живи данни, в реално време се отчита, така че да доверието в нашата компания да бъде на ниво и да не може да нямаме скрито покрито, когато представянето ни поради редица причини не е с такава голяма скорост, ние да го разберем всички, да го знаят и да се подобряваме заедно. Така че, когато човек е на показ и всички негови резултати са наяве, няма как да не е стегнат и да не е фокусиран максимално. Кои инициативи в България помагат за постигането на тези ангажименти? Първо, глобалните инициативи, нали, те са
климат, ресурси, доверие, равенство, поколения, местни общности. Това са общите, нали, 6 инициативи, които задължително се стремим да се фокусираме. И съответно в България са застъпени доста сериозно те от тях. Но тези инициативи, които аз знам, които са застъпени в България като инициативи, това са инициативи за енергийна ефективност и възобновяеми източници, инсталация на слънчеви панели, програма за енергийна ефективност на публични сгради, инициативи за управление на отпадъците. По памет цитирам, които така се сещам. Инициативи за строителство на зелени технологии, саниране на сгради, социално отговорност и обществено развитие, мисля, че беше също една такава сериозна инициатива. Как може сградите да бъдат максимално зелени, сертификация LEED, BREEAM, HAIA, Lighthouse и така. Такива са нещата, за които на първо време се сещам. Компанията изгради първата в България иновативна индустриална геотермална система в умната фабрика в Пловдив, където се намирате и вие. Какви са резултатите от този проект до момента? Изключително сме радостни да споделим, че това нещо съществува. Тежък път беше предприет за сравнително кратко време, но доста неща се свършиха. 6 месеца се беше нужно да се изгради самата геотермална енергия, 83 отвора бяха направени, 100 метра дълбочина, изкопаване на отворите, изолиране на отворите с термоизолиращ бетон и така цялото изграждане от не 6 месеца, свързване към сградата. Резултатите са страхотни, 60% спестявания за 4 месеца, които към момента имаме. Въобще не използваме газ в нашата сграда по никакъв начин. Изцяло електрифицираме цялото енергоснабдяване в завода, използваме зелена енергия, 100% енергийно независим, не енергийно независим, а net zero процес. Това е една от целите на Schneider, като ни целта е 2025-та. Ние постигнахме година по-рано, за радост, нашия завод. Операциите ни в момента са неутрални, енергийно неутрални, карбонеутрал, което е страхотно. Доста сериозни резултати, особено в лятото, както знаете, в Пловдив е доста топъл район. Да използваш безплатната геотермална енергия е огромно предимство. А какъв е напредъкът в трансформирането на собствената верига на доставки на Schneider в България? Това е също страхотен въпрос. Той е винаги в процес. Една оптимизация няма как да не продължава. Първо, локализирай своите доставки. Възможно най-близко до самата операция, до самото производство, достави своите ресурси. Основен фокус на Schneider има политики и Power of Two, което да гарантира и така ни задължава винаги да имаме доставчик на два доставчика на един същ компонент. Два доставчика на оборудване, което ни гарантира постоянност на операциите, на провиги локално. Стремим се максимално локално, не само в Югоизточна Европа, максимално да бъдат издърпани близко до завода дори, в цялата, работим с верига на доставки в цяла България и тече в момента страхотен проект, който се стреми да достави така и сериозни ресурси от Индия, от Западна Европа и те да бъдат тук локализирани, така че веригата на доставки да бъде изключително къса и ефективна. Ключово нещо, както знаете, строим в момента нов завод. Една от целите и фокус на част от мястото там е точно да бъде запълнено по този проект. Локализация на доставките. Направи ресурсите нужни за производство, направи ги възможно най-близко до мястото за сглобяване. Оптимизация на логистиката. Логично. Пряка връзка с първото, което споделих. Устойчиви материали и кръгова икономика. Не прави отпадък, ако е възможно. Намали отпадък, който е неизбежно да направиш. Рециклирай го максимално. Изключително ключова тема, която имаме. Дигитализация и прозрачност. Софтуери, хардуери, като основа е софтуери върху тях, които да събират живи данни, които ние реално да четем, анализираме
и да се взима действия, когато има съответните отклонения. Прозрачност на данните. Ключово, за да може да има максимално бързо подобрение. И обучение и развитие на нашите доставчици също задължително. Няма как центъра да бъде, да се развива, е да не развива своите доставчици. Ключово е ние да развиваме нашите доставчици. Всичко това като действие неизбежно води до намаляване на въглеродните емисии. Като, така да се каже, еманация на този сериозен труд. Освен доставчиците, компанията поставя акценти върху обучението и развитието на всички поколения, като целта ви е до 2025 да сте обучили 1 милион души с умения за управление на енергията. Как протичат тези обучения в България? Ключово. Когато знаеш, осъзнаваш какво се случва, самата мотивация идва доста бързо. Много е ключово, когато човек знаеш, можеш, осъзнаваш ефекта върху своите действия върху природата, се самомотивира и започва да търси и да се развива. Това е нашата цел, да събудим любопитството на нашите партньори и нашите клиенти, така че да сами да с желание и с хъс да попиват информацията, която може да споделим не само от нас, но от много и други източници, както и ние също сме такива, които се стремим максимално да се развиваме. Постоянното развитие на човека е ключов фактор. Сещам се за една ключова така абревиатура от японската култура. Това е културата за шошин. Това е културата, когато човек е със самосъзнание на начинаещ. Винаги човек да знае, че има какво се научи. Ключов фактор като основа за едно постоянно развитие в бъдещето. Основните стъпки, които съответно една организация трябва да премине, е развитие на дигиталните умения, най-малко, дигитална грамотност. Дай възможност на всички различни поколения да използват дигитализацията, без да се притесняват и да използват максималните ресурси от нея. Подобрение на професионалната квалификация. Как може един човек да се преквалифицира и той спокойно да се загуби. Един мотивиран човек, който извършва страхотна дейност в една организация, обаче неговата дейност, съответно аналогова, така да се каже, тя се заменя с дигитална, с автоматизация и така нататък. Имаме страхотен опит в завода ни, който показва, че един за 5, 6, 8 години аналогов процес, сравнително с ниско ниво на автоматизация от нива на 30%, може успешно с същите хора, които са извършвали сравнително семплите асамбиращи операции, в момента тези същи хора, без значение от пол и възраст, те се справят страхотно, чрез за да управляват машини и да използват тази дигитализация. Как? Чрез плавно обучение, обучение по soft skills, hard skills, дигитални умения, обучи обучителя, винаги имаш ментори под ръка, така че те да бъдат от ръка на хората на първо ниво. Ключово нещо и така постоянни подобрения, насърчаване, глобални обучения, които имаме. Имаме също и зона, където ние обучаваме нашия персонал тук за своите умения. Дигитални такива, технологични умения, меки умения, така че да имаме едно добро сплотено дигитално компетентно семейство в завода. Наградите на Schneider Electric за въздействие върху устойчивостта се завръщат за трета година. Номинациите са отворени до 15 октомври. Кой може да се включи в надпреварата и бихте ли ни дали, може би, някои добри примери през годините от България, които са участвали в класацията? Страхотна инициатива. Участвайте. Кои могат да участват? Най-общо огромен набор от компании, бизнеси, най-общо партньори на Schneider Electric, проектанти, най-различни, с най-различни инициативи, които са свързани с енергийна ефективност, неправителствени, обществени, значими организации, дори и с такъв обхват е самата програма. Дори академични и изследователски институции могат да участват в тази инициатива. Сравнително абсолютно лесна е самото процедура по кандидатстване и описано е достатъчно добре. Кои са
така, добрите примери, които аз знам, съответно, в които са успели да спечелят наградите си. Те са сравнително няколко, може би са много повече, но така на първо четене имам няколко под ръка. Сещам се за технологистика, нали, инвестирал в модернизиране на логистичните процеси и оптимизации. Шнайдер като лидер в енергийната ефективност, производство на технологии за енергийна ефективност, съответно основния импакт е да дадем на компаниите възможност да съзнават какво консумират и да го подобряват с технологии, софтуери и хардуери. Съответно масово нашите партньори са тръгнали по този път и осъзнали своята важност. Конкретно технологистика е такъв страхотен пример. Еврохоп България, абсолютно същото внедряване на устойчиви практики за технологични енергийни структури, слънчеви панели, проект слънчеви панели за училища, също инициативи за инсталиране на слънчеви панели в училища, естествено значими сгради, също, нали, печели от нашите награди, биоразградими опаковки. Биоразнообразието е ключов фактор в нашата организация. Въобще sustainability е вградено в нашата икономика. Биоразнообразието ни е разривно свързано с това нещо и за това сме наградили съответно този страхотен проект. Компанията Вилком също е една от която така успя да спечели и инвестира в зелени технологии и енергийна ефективност в своите телекомуникационни структури и много други. Ние ще очакваме и участниците тази година и ще представяме и добрите примери тук в нашия ефир. Много ви благодаря за този разговор, Симеон. Беше удоволствие да се видим в ефира. И за мен беше изключително огромно удоволствие и винаги сте добре дошли да на живо да разгледате нашите фабрики и нашия Innovation Hub. Благодаря ви много. Благодаря и аз, Симеон Козарев, менеджер Innovation Hub на умната фабрика на Schneider Electric в Пловдив, с коментар за постиженията на компанията в областта на устойчивото развитие, декарбонизацията и енергийния преход. Това беше всичко от предаването Чиста енергия за тази седмица. Бъдете с нас всяка сряда от 21 часа по Bloomberg TV България.